Продължава да намалява заболеваемостта в Шуменско на 14-дневна база. Седмичният анализ към 4 юли сочи, че тя е 7 на 100 000 души при 14,7 на 100 000 за страната. Област Шумен остава в зелената зона по заболеваемост. За миналата седмица има 3 потвърдени случаи на коронавирус, показват обобщените данни на РЗИ. Към днешна дата под карантина в областта са поставени 390 души. За последното денонощие няма отчетен положителни проби за инфекцията. През изминалите 24 часа няма и починали пациенти с диагноза коронавирус в Шуменската болница. В COVID-отделението са настанени 5 души. Към днешна дата вакцинираните в областта са близо 37 000, от които под половината са с завършен имунизационен курс. И тази седмица РЗИ организира зелени коридори за всички желаещи.